Дяволските плодове са нещо, което на пръв поглед звучи просто. Изяждаш плода и получаваш специална сила. И някои от тези сили са доста ясни, като да се превърнете в животно или да получите огнена сила, да речем. Но някои могат да бъдат доста объркващи и доста сложни. Нека да започнем с какво са дяволските плодове. Това е реален плод, обаче с разликата, че този плод е наследил някаква сила. И за да получите сила от някой плод, дори не е нужно да изяждате целият плод. Нужно е само една хапка от него, за да получите сила, която е с вас до края на дните ви. Обаче тези плодове имат доста ужасен вкус. Опитах се да намеря информация защо имат ужасен вкус, но най-близкият отговор, който намерих, е, че най-вероятно имат вкуса на нещата, които правят. Тоест, плода на калифа не тази. Ето тази. Така де. Плода на калифа е такъв, който и дава сила на балончета и най-вероятно е имал вкусът на такъв и затова тя казва, че има ужасен вкус. Но странното е, че при тази теория не се знае какъв вкус имат някои от парамесия плодовете. Тоест, не се знае какъв е вкусът на плода на бялата брада или на Биг Мам, да речем. Има известна опасност от яденето на дяволски плод, защото първо е трудно да се знае каква сила ще получите от конкретен дяволски плод. Може да отхапите и да вземете невероятната сила на бялата брада или да се превърнете в кал. Освен това, има само по един плод от всяка сила в целият свят. Тоест, няма два еднакви плода. Но най-мистериозното е, че не се знае откъде идват плодовете. Сега, искам да кажа, че не следя мангата и анимето от доста време, но ме съмнява да се споменали откъде произлизат. Едно друго странно нещо за дяволските плодове е, че когато някой притежател на такъв плод умре, този плод просто се преражда някъде из света, а света на One Piece е огромен. Има и един още по-голям недостатък на дяволските плодове и това е, че веднъж изядете ли такъв плод, не може да плувате. Тоест, ако случайно се подхлъзнете и паднете в басейн, ще се отдавите. Освен ако някой не дойде и ви спаси, разбира се. И това може би не звучи толкова зле, но нека се има предвид, че в света на анимето 90% е покрит с вода. Но има толкова силни плодове, за които си струва да се жертва този огромен риск. Дяволските плодове са разделени на типове, затова ще разделя видеото в няколко сегмента. Ще започнем от зон типовете. Тези плодове са доста лесни за разбиране, тъй като ви позволяват да се трансформирате от човешка форма в животинска, в зависимост от дяволския плод, разбира се. На основно ниво, потребителят получава всички предимства, които може да се представите, когато мислите да се превърнете в животно. Например, когато Пел изяжда неговият плод, той може да се превърне в сокол, който му позволява да лети с неговите огромни крила. Това обаче е само най-основната способност на този плод, защото в допълнение към пълната животинска трансформация, потребителите могат също да се трансформират в хибридна форма между животинската, както и човешката им форма. Например, Роб Луси, който е изял леопардският плод, тук можем да го видим в нормалната му човешка форма, после го виждаме напълно трансформиран в леопард, а накрая го виждаме да се превръща и в тази хибридна форма. Доста опитните зон потребители могат да се трансформират в различните си форми почти веднага, което им позволява да използват правилната трансформация в дадената ситуация. И всичко това звучи доста добре, но почакайте малко. Може да бъде още по-добре, като харесате това видео и се абонирате за канала с камбанката. Но не, наистина сериозно този път. Всичко звучи доста добре, но това не е всичко, тъй като всеки зон потребител получава по-добри способности от нормален човек, понеже скоростта, силата, издръжливостта, както и възстановяването им се увеличава спрямо преди да се изяли техните зон плодове. Но нещо, което ме изуми е, че ако например сте изяли плод, който е зон и животното ви е месоядно, като леопардския плод например, вие ще получите дори още повече увеличение в силата, както ще бъдете по-агресивни. Това е заради естествената кръвожадна природа на животното. Сега е време да поговорим и за Awakening, или пробуждане на самият плод. В света на One Piece всички, или хайде, почти всички плодове могат да се пробудят и да отключат нови способности на вашият плод. И докато не знаем какви са точно методите за пробуждане, феновете на One Piece имат идеи за това как е възможно, пък и звучи доста логично. Когато умът и тялото на човек се изравнят с естествената воля на плода, то най-вероятно пробуждането е възможно. Когато зон потребител си пробуди плода, той получава дори още по-големи бустове, тъй като скоростта, силата, издръжливостта и възстановяването им се увеличава дори още повече, което на този етап ви прави едни от най-силните в света на One Piece. Но това не е всичко. Да, има още какво да се каже за зон плодовете. Имам предвид за подкласовете на зон плодовете. Древни зон плодове
или Ancient Zone. Те все още са животни, но представляват животни или същества от далечното минало. Например, динозаври, мамути, както и саблезъби тигри. Както и нормалните зон потребители, така и тези могат да се трансформират в пълните си форми, така и в хибридните такива. Но това, което ги различава от нормалните такива, е, че получават дори още по-големи увеличения на тяхните възможности. Плюс това те получават и силите на тези древни създания. Например, могат да имат масивни ногти или зъби, или дори да имат супер твърди люспи. Сега скачаме в другият подклас на зон подовете, а именно митичните подове. Тези подове могат да ви позволят да се превърнете в митично създание и имат дори по-големи плюсове спрямо древните зон подове. А тези плюсове са, че всеки митичен под си има специални способности. Един готин пример, за когото мога да се сетя, е подът на Марко. Той буквално е феникс с син огън, който му позволява да се регенерира или да регенерира другите около него. Или подът на Кайдо, който му позволява да се превърне в огромен дракон и да бълва огън, да създава или да призовава светкавици. Не съм сигурен дали ги призовава или ги създава, затова напишете долу в коментарите. И също може да създава смъртоносни торнада. Готиното при митичните зон по 2 е, че не се придържат само до животински създания. Понеже имаме Сенгоку, който е Буда и той може да изстрелва огромни ударни вълни от снеговите длани. Сега преминаваме в следващата категория подове, това са логи подовете. В продължение на години ние си мислихме, че това са най-силните подове, тъй като логи подовете ви превръщат в елемент. Има доста примери, които сме виждали в анимето, но ще дам два. Един от героите е Ейс, който е изял огнения плод и го превръща в огън. А пък друг герой е Акайно, който е магма. И сега си казвате, защо феновете са си мислили, че това са най-силните подове в продължение на години? Понеже логи потребителите не могат да бъдат наранени поради какъвто и да е начин от най-нормални атаки. Това е така, понеже нормалните атаки просто преминават през тях. Има доста примери в анимето, но ето няколко. Когато Лъфи удря Крокодайл, неговият удар минава право през него и нищо не му става. Не убива пробождан от копие в главата, но отново ударът минава право през него. Тази експлозия прави Кизаро на парчета, но той след това се възстановява. Единственият начин, по който да наредите логи потребител, е да знаете тяхните слабости. Тъй като някои логи подове си имат слабости. Например, пясъчният плод има слабост от вода, светкавицата има слабост от гума, или ако не знаете техните слабости, или нямате гума или вода под ръка, може да ползвате кайросеки или да използвате хаки. Което хаки само по себе си е различна пауър система и съм покрил в отделно видео, така че ако искате да разберете какво е хаки, може да го видите горе вдясно в края на клипа или може да го потърсите в канала. Друг метод е, ако вашият плод е по-силен от на този, срещу когото се изправите. Например, подът на Ейс, който е огненият, е доста по-слаб от този на Акайно, който е магменият. Логи потребителите имат и доста добри способности. Например, могат да пътуват свободно. Виждаме как Кизаро просто става на светлина и настига противниците си с огромна скорост. Всичко това звучи добре, но как атакуват тези хора? Ами те просто могат да изстрелват даденият елемент право в противника или в околната среда. Те дори могат да правят оръжия. Сега, тук е време и да поговорим за Awakening или пробуждането на логи подовете. Но е доста странно да говоря за това, тъй като не е потвърдено, обаче горе-долу можем да предположим какво би станало, ако се пробудят. Тъй като има двама герои в анимето, които са представили уникални постижения, понеже Акайно и Кузан се бият и оставят цял остров завинаги променен наполовина магма и наполовина лед. Парамесия подовете са доста странни, тъй като са доста по-различни от миналите подове. Тук имаме 3 подкатегории. Подове, които ви променят тялото. Това е което звучи. Дяволският плод ще промени тялото на потребителя по специфичен начин. Например, Мистер Уан, който се е превърнал в живо острие и може да промени всяка част от неговото тяло в острие. Или ето този пример, който смятам, че е най-откачения. А именно ето тази мацка да променя всяка част от тялото си във всяко оръжие, което тя пожелае. Сам преди да забравя, имаме и Бъги, който може да разделя тялото си на парчета и да дразни противниците си. Сега отиваме към подовете, които могат да манипулират околната среда по някакъв начин. Пример е Фуджитора, който може да промени гравитацията, за да принуди хората да бъдат притиснати на земята или дори да свали цели метеори от космоса. Друг пример е Кит, който може да контролира магнетизма и това му позволява да придърпва или да отблъсква всеки метал и да създава оръжия, както и крайници. Сега имаме следващата подкатегория,
която ви позволява да създавате, както и да контролирате дадена субстанция. Нещо подобно като логия плодовете, но с разликата, че не се превръщат в дадената субстанция или елемент, като логия плодовете. Пример е Дофламинго, който може да създава конци, които му позволяват да реже, да изстрелва куршуми от конци или дори да контролира хора, което е доста зловещо. Парамесия плодовете също имат пробуждане. По принцип, когато някой пробуди плод от парамесия типа, сме виждали да се използва силите върху околната среда. Докато съм на Дофламинго, ще използвам неговият пример. Той прави така, че околната среда да се превърне в конци. Буквално земята става на конци, сгради и след това може да ги контролира и да ги използва за доста силни атаки. Обаче има някои други парамесия плодове, които не спадат в никоя подкатегория, тъй като са доста странни. Имаме това малко момиченце, което може да направи така, че с едно докосване на даден човек, тя ги превръща в малки играчки и след това трябва да следват всяка една нейна заповед. На всичкото отгоре, всички, които този човек някога е познавал, моментално забравят, че изобщо е съществувал. Буквално бивате забравени от всеки, ако бъдете докоснат от това малко момиченце. Така че внимавайте. И също този плод буквално замръзва възрастта на това момиче, така че тя никога няма да порасне. След това имаме Трафалгар, който прави купол, с който може да прави доста неща. Да реже определени части от някого, но по доста различен начин, да разменя личности и дори да телепортира предмети и хора. Но пък има и една доста уникална способност и това е, че може да направи някого безсмъртен, но в замяна на неговият живот. След това имаме плод, който по принцип е трябвало да бъде логия тип, но е бил променен на специален парамесия плод. Да, това не си го измислям. Буквално да е създало специална подкатегория именно заради този плод. Както споменах в началото на парамесия секцията, е, че парамесия плодовете могат да бъдат едно нещо. То било да си променят тялото по някакъв начин, да манипулират околната среда или да създават субстанция и да я контролират, подобно като логия плодовете, но специалното е, че плодът на Катакури е, че има промяна на тялото, както и да създава и да контролира субстанция. И това почти го прави логия плод, но с разликата, че може да бъде ударен от нормална атака. И с пробуждането на този плод може да промени заобикалящата го среда. Така че да, този плод е ултимативният парамесия плод. Сега имаме плодове, които са създадени от хора и са наречени изкуствени плодове, които също могат да бъдат наречени смайлис. И са зон тип плодове с огромната разлика, че са от Алиекспрес. Това е така, тъй като през целият си живот вие ще имате определена част от вашето тяло, която е постоянно трансформирана. Ето и едни клони тук, наричам ги така, понеже изглеждат нелепо, но най-лошото е, че само един на всеки 10 смайли плода всъщност ви дава животинска сила, а пък другите 9 човека са без сили, но пък ги остава с лошото проклятие и това е, че те постоянно се смеят до краят на дните си. Имаме и друг плод, който е единствен по рода си и това е плодът на Вегапанк, тъй като перфектно пресъздава митичният плод на Кайдо, просто с различен цвят. Мисля, че казах всичко, което се знае за плодовете, но както винаги, ако съм пропуснал нещо, може да го добавите долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Това ще е за този епизод. Мисля, че стана достатъчно дълго, за да се реванширам, че е нямало видео за One Piece от много време. Но скоро започваме малко по малко да качвам видеа и на това аниме. Ако ви е харесал този клип, дайте лайк, абонирайте се за канала с камбанката. Чао и до следващия път.